Така. На ниск огън. Просто не цялото, защото на мен ми трябва за другото. Окей? В този случай тук обаче сега трябва да го пускаме. Ще видиш как. А ни може спокойно сега да добавяме в другия край. Ще видиш. Нашия пилешки бульон. Не пилешки бульон, пилешки парченце. А какво обичаш ли да готвиш, кога готвиш? Имаш ли нещо, кое... аз... Или изобщо? Силно казвам, че обичам, много се опитвам да си направя телешки стек. В смисъл телешки пържоли. Да, телешко много обичам, обаче в повечето случаи, като го готвя, след това не мога да се дъвчи. Така ли? В смисъл, нали знаеш, че телешкото по принцип е много жилаво? Да, ама ти много го готви, много го печеш явно. Да, при как го слагам вода, уж разни сосове, такива неща. Вода не е сложно. Така ли? Вода не. Вода така и даваш да вариш даже. Фактически най-нормалното телешко, което трябва да се готви, просто е на скара с малко зехтина и това може да те стане най-обикновено, най-хубавото. Между другото, телешко трябва да се яде леко на англия, това означава малко по-сурово, не се притеснява. Това като вид мезо може да се яде сурово. Не знам, ама чак сега на скара не става ли още по-сухо и по-живо? Не, защото ако ти го направиш само печатан в другите страни, само да стане коричката, всичките 4 страни, горе, долу и други страни, вътре ще стане сурово. И оттам нататък най-хубавото е винаги да се взема, а не замързено, да се взема прясно, телешко бамфия. Вие имате тук в България, така че няма проблем. Сега, аз сложа в нашата денджера, виждаш ли как? Значи, малко зехтинче, добавяме вътре нашето пилето и просто те ги въртим и така в двете отделните така денджери, така да речем. Така. Добавяме спокойно соев сос да се готвят заедно. Да. Така, имаме 8 минути, сме на време и спокойно ще ги въртиме. Постоянно трябва да гледаме тук, просто да не се сгори. Тук, понеже аз принципно не обичам чесън, става ли без чесън? Може, да не задължи, примерно лук и нещо такова, защото като поправка много е силен. Може без чесън, няма проблем. Може без чесън. Кажи ми сега за работа за теб. Имаш ли някои прогета за някои от твоите филмови, кои имаме? Имаш ли нещо, кой момента си готвиш за хората, в България, филмови? Аз до сега се занимавах с чужденеца, нали, с разпространението, с рекламата, по малките градове го представяхме. И сега в момента пишем един сценарий нов, който пак да е нещо като комедия, но да има и сериозни моменти, и романтични, както и малко екшен, както има в чужденеца. Имам и един сценарий за свободни боеве, такива, за кикбокс, ММА и такива неща. Така имам, там виждам, че хората са по-малко заинтересовани. Така ли? Така се оказва. Добре, така обичаш ли екшен по принцип? Ти като... Обичам, да. Аз се занимавам по принцип с такива неща. Да, затова си вътре малко по-дълбоко. Затова искам и да направя филм за това. Ако ти трябва някой, нали знаеш, някой човек, кой трябва да бяга, аз съм готов така просто да отивам наведнъж. Сега, виж как е, значи пилето същото със соевия сос стана много приятно. Единствено, което трябва да направим, тук имаме да разделим нещата. Едно е да сложиме, и стана много интересно, мед. Виж как. Това е само мед, нали? Това е мед, не просто обикновен мед, да стане нещо карамелизиран пилето. Много хубаво, приятно. Тогава ще види след малко как стана карамелизиран. В този случай, това е нещо като ние го викаме агродолче. Това означава кисело и сладко. В този случай обаче добавяме тук соеви соса. Това фактически ще стане заедно с пилето. Само ще го направим по-различен. Да фаща сладко от броколи с леко горчиво от соев сос. Виж как почва да мирише. Така. И направо може спокойно да сложи твоето лимонен сок. Къде обаче за тебе? В броколи или в пиле? Пилето си. Да пиле да го сложиме? Аз мислям, че вече може спокойно да те слушам тебе, така че може да го сложим. Не слушай, аз само предполагам в момента. Аз направя на нашия вкус. Затова се каза кисело и сладко. Просто може да сложим мед и лимона да стане кисело. Между другото, защо ме чуваш ли за това? Така, за последното има ли още нещо като сладко? Така че въпрос е да приключим с нашето сладко. Какво е?
Това какво е? Конфетюр. Конфетюр от това? Бородинки? Това може даже боровинки. Нашата аз винаги ги викам морски плодове. Това обаче са горски плодове. Много сметно, защото аз някой път отива при клиенти и нали казвам, значи имаме много хубави спагети с морските плодове или нарочно викаме горски плодове и ги объркаме едно с другото. Вече разбира, че горски идва от гора. Добре, чакай сега, и мед и сладко от бородинки. Да, мед от... Значи имаме мед, имаме също сладко от... Това не от... Да, това е същото не от боровинки, а е от горските плодове. Да не ги разбъркаме. Така че има малко по всички. Боровинки, малини, талини, всичко. Виж как се промени само с цветове. И сега единствено, което трябва да чакаме, да стане хубаво, приятно, да се разбърка добре фактически нашата конфетюра да разпана, да стана кремова. И кога почва леко по леко да стане гъсто, може да добавяме малко наше дни шесте. Това е идеята да стане малко кремово и гъсто. Сега, тук може да кажем, че вече са готови броколи, защото вече толкова време ги готвим и са готови за яденето. Единствено, което трябва да направим, има да вземаме филирани бадеми, като пармиджано. Не знаеш, към край се сложи пармиджано в пастата, а в нашата рецета може спокойно да я преключим и така. Да не се готви вече бадеми, а само да ги въртими. Добре. Нали? Даже сещаш как спря да готви, защото спря котлона. Фактически да сещаме бадеми, да са хубави. И тук имаме нашия хубаво сос, който приготвим. Единствено, което трябва да направим сега е да чакаме да се сгъстява малко повече нашия сос. Ето го. Разбира се, че тук няма да сложим поправки като соли и черен пипер, защото имаме тези две нещата. Добре, няма ли да стане прекалено сладко, така и с мед? Може, ще ми го пробваш, ще ми казваш. Добре. Защото имаме, като ти каза, имаме, значи... Не, аз между другото обичам такива контрасти. Да, солено между сладко другото, кой обича телешко, винаги върви с такива работи. Защото телешко може да се яде с боровинки. Да. Така че... Примерно, Саня прави една салата много хубава, зелена салата или айсберг с ягоди. Да, винаги е добре. Той между другото, да. Ягоди или грозде може да сложиш. А обичаш ли козе сирене? Да, печено? обичам, Това върви много. Козе сирене, примерно с мед. Такива контрасти, koje върви много добре. Ето го, че те почва леко да се разгъстява, така че единствено, което трябва да направим, преди да влезем в реклама, да добавяме малко нещесте. Вече може да спираме котлона. И да казвам на нашите зрители, че правим малката пауза, а след това се завръщаме с следващия раунд. Гответе се! Добре дошли отново в кухнята, където готвенето продължава. Ники, значи, идеята нашата е да вземаме броколи, всичко, ако имаме тук, бадеми, мадеми, всичко. Така, да направим една хубава линията, нали така може да ги подредим красиво. Да стане една линия. Ако искаш да... Може да ме помагаш ли? Сега, на теб ти даваме възможно. Първо ще вземеш пилето и ще го сложи малко тук и малко тук. И после соса... Първо само отделно пилето? Да, така. С любов трябва обаче. С любов, окей. Сега в момента се обали, че рейтинга на предаването. Не стана, много добре, как ти е? Да, така. Добре си като режисьор обаче, да знаеш. Като готвач не съм всеки случай. Добре си. А между друго, искам да ти кажа, че искам да кажа на приятели, кой беше, защо играем футбол. Не, че играем така просто само за заболяването. Трябва да знае хората, че ние сме в един отбор на сърцето, който много поздравяваме всички. Играта, Спенце, Мария Елиева, помагаме. Имаме Кристо, Орлин Павлов, имаме същото Елица Тодорова. Тома, Миро, кой беше на реалити, същото Панайот. Много приятели. Пажин беше футболист на националния отбор 1994 година. Кой иска да се включи нас, може да играем за едно нещо важно, благотворително за фундация на Димитър Барбатов. Това не е реклама, това е нашето сърце. Просто ни играем срещу всички и много хубаво го направиш. Тук ако може с някаква салфетка да... Не, знаеш какво ще направиш? Трябваше да научи нещо важно. Това се случи. Кога прави такива петна, просто правиш така и после ще направиш малко по дългичката, просто някой може да се мисли, че правиш някой... Виж ли как? Нарочно е правени. Затова обаче трябва да се направи сега на другата страната, защото някой каза, виж как е. Ето го така. Така е.
нашата манджата, много лесна, вкусната, разбира се. Дойде време за повтаряме продукти, който не е лесна работа. На някой трябва да я свърши, така че съм аз човека. Трябва ви 200 грама пилешки гърди, 50 грама бадеми, 250 грама броколи, 2 скритки чесън, 2 чайни ложички нещасте соли, соев сос и също малко зектин. За заливка ви трябва пилешки бульон, една чайна ложичка сладко от горски плодове, една чайна ложичка мете, сокът от повиен лимоне, 2 цупени ложички соев сос. Сега, виж как го направиме стъпка по стъпка. Медено пиле с броколи. Нарязваме и мариноваме пилешкото в соев сос. Изтискваме сок от лимон. Нарязваме броколи и ги запържваме в зехтин. Добавяме чесън и бульон, разтворен във вода. Прибавяме соев сос и бадеми. В друг тиган с зехтин запържваме пилето със соевия сос. Добавяме мед, лимонов сок и сладка от горски плодове. Накрая да се сгъсти, сипваме нишесте. Сервираме. И така искам също да благодаря на Ники, че беше толкова достън съперник. Мерси много, братле. Ти спечелиш, така че спокойно, тук мога спокойно да кажа, че ти си добре режисьор, по-красиво, обаче съм по-добре като готвач. Това ми е достатъчно. 2-1 за тебе, да знаеш. А също, ако и вие искате спокойно да намерите хубави нещата, освен да гледате снимки на Ники във Фейсбук, може да влезете в моето сайт на TV7, също в страница на Фейсбук или на канала на YouTube, където има ужасно много рецепти, който рецепти каза, ма пак е добре. Рецепти означава рецепти. Мисля, че те разбраха. Да, това е най-важното. Вие трябва да знаете, че кога Лиги ме падна, за да пробваме нашето ядене, просто говори така. Чао! Спирам с глупости и весела седмица! Ясно е, че по-добър водещ от българския ефир няма. Обаче по-добре мъже. Има ли по-красив в България? Има ли? Това ще го видим. Защо днеска в студиото е главният претендент Ники Елиева. И с него ще сготвим медено пило с броколи. Пило